по проблеми на културата. И само текстовете му от списание художник, неговите писма за художници, за големите, неговите очерци за големите френски художници, само те са частично събрани в неговите погледи и прочее тази книга, която го възкреси на времето и която бе последвана след това и от ранните му спомени. И така нататък и така. Значи ние имаме огромно задължение цялото това наследство на Симеонов последователно, системно, в пълни събрани съчинения да бъде издаден. Всеки текст на Симеонов трябва да бъде издаден. Така както ние с огромна любов се отнасяме към наследството на Иван Вазов, на Ботев, разбира се, на Яво, когато се открие един текст, техен, нали, това е огромно събитие, ние веднага го възкресяваме, слагаме в томове, правим нови издания и така нататък. Същото трябва да бъде направено с Иван Вазов. Ами Димитър Талев? Ами Димитър Талев чака и неговите статии от Зора чакат. И Димитър Талев напълно прав, защото Димитър Талев, дори неговата книга за привет и други негови текстове също са урязани в този 11-я томник, който за сега е пълното издание на Димитър Талев. Но към Симеонов, значи трябва действително да се отнесем с огромно внимание, защото това е най-големият български политически писател. Най-големият български политически писател, той е такъв и в критиката си, в някакъв смисъл е политически писател. Вероятно, не знам, 15-20 тома, ако не и повече, ще се съберат, за да бъде представено пълноценно това наследство, такова каквото е изцяло, напълно събрано. Включително с псевдонимите, десетки са псевдонимите, под които пише Симеонов. Тези псевдоними, слава Богу, покойния Иван Богданов в своят речник на българските псевдоними ги беше разконспирирал, благодарение на разговорите с самия Симеон Радев, благодарение на срещите с самия Симеон Радев. Така че ние имаме този огромен дълг. Моите поздравления към преди всичко доктор Зоя Донова за този огромен принос, който тя прави към и проучването на наследството на Симеон Радев. Пророкувам, че тази книга, ако бъде преведена на руски, ще има огромен интерес към нея. Огромен интерес, значи гарантирам ви това. Към Бирюков, към Струве, към Набоков, това е непосредствени свидетелства за тях, от първо лице свидетелства, точно в тези дни. Нали, не с късна дата, не от 25-та година, не от 30-та година, не от 35-та година, ами от първо лице, тогава, в този момент. Това е страхотно, просто това е невероятно нещо, което руските колеги, руските хумористи, просто ще го глътнат, ето така, ще го глътнат като... И разбира се, поздравление за господин Иван Николов и за неговия предговор и за издателските усилия. Убеден съм, че тази книга ще се чете с огромен интерес от съвременните български читатели. Когато пише за социалистическата партия, пише аз в книгата си за Русия, там ще продължа по-обширно този въпрос. След това, когато говори за Милюков, той също отбелязва, че ще разшири вижданията си по този въпрос. Нали, говори той говори твърде пространно, той не се спира само на един въпрос. И той по същия начин отбелязва, че ще напише книга за Русия. Прочитайки всичко това, защото има много интересни политически статии за Германия, за Австро-Унгария, по източния въпрос, по сръбско-българските отношения, но те стоят някак страни. Тогава аз си садих цялият обем от материал и реших да направя възстановка на книгата, т.е. това, което Симеон Радев посочваше, че ще бъде в книгата, ми даде идеята да събера портретите, т.е. личностите, с които той се среща. Оттам насетне тръгнах към вътрешното положение, към външната политика на Русия. Една изключително силна работа в първата част на книгата. Т.е. аз възстанових до толкова, доколкото беше възможно от огромния материал, огромен материал, който надявам се, дори и за Руската революция има цялата
цяла повест, но аз не я сложих, защото тя не беше политическа. Тя по-скоро даваше сюжета на самата руска революция и описваше едно убийство, една жена, която извършва и прилича на нещо като на нашата Мара Бунева. Може би той като представител на ВМРО да се е интересувал от такива ситуации, които са се разигравали по време на руската революция. Но аз не включих този материал. Тоест, аз ориентирах само към политическите материали, които даваха основата